Още през февруари 2020 година българската прокуратура изпрати над 200 страници документи до Обединените арабски емирства с искане за екстрадирането на Божков. Ще положим всички необходими усилия той да бъде доведен и изправен пред българския съд. Дълго време обаче българските власти не получиха отговор от емирствата, стигна се и до прекратяване на едно от делата срещу обвиняемия бизнесмен. Процедурите по екстрадиция, да кажем така, има съществен политически елемент. Тоест, колкото и добре да си е свършила работа българската съдебна власт и в лицето на прокуратурата, в крайна сметка решението се взима от политиците в съответната държава. 3 години и половина по-късно с пост във Фейсбук Божков изненадващо обяви, че се прибира в България. Днес се прибирам, след всички пречки, които Гешевата прокуратура и другите инструменти ми създадоха. Ще кацна в София в 15:30. И пристигна на летище София средовен полет от Дубай на нискотарифна авиокомпания. Господин Божков, защо се прибрахте? Бизнесмена запази мълчание, но адвоката му обясни прибирането му така. Той нямаше право да напуска Обединените арабски емирства от съображения за сигурност. Получихме разрешението за вчера на 23-ти от Генералната прокуратура и първият възможен полет беше днес. От Софийската градска прокуратура разпространиха официалното писмо, получено от властите в Обединените арабски емирства. Горе посоченото лице, което се издирва от вашите компетентни власти, е задържано в нашата страна и нашите съответни власти решиха да го екстрадират чрез директен полет към вас. Защитника на Божков категорично отрече клиента му да е принудително изведен от Обединените арабски емирства. Как ще бъде екстрадиран? Какво писмо за екстрадиция, като той не е минал през съд? Като е минал първият път през съд, за да се откаже екстрадицията, той трябва да мине през друг съд, който също да му тогава да му откаже или да му разреши. Според бившия заместник министър на външните работи, прибирането на Божков в средовен полет от Дубая не с частния му самолет показва, че е бил екстрадиран. Това не е типично за Обединените арабски емирства, тъй като голям брой от световни престъпници, които се издирват с червени бюлетини, всъщност живеят безпроблемно на територията на Обединените арабски емирства. За новините ОНЕР, Благовест Илиев.